Здравейте, брате българи! Искам да се извиня на всички за предното клипче. Те са ме разбрали добре и интерпретират моите думи по съвсем друг начин, както те си преценят. И да ме обиждат. Глупак съм бил, глупак съм бил, помяр съм бил, техно си мнението, за тях да си го държат. Въпросът е следния. Нямам нищо против хората, избягали навън, са умяли, видяли парите къде са и са устроили. Там да се стоят, да си карат работа. Но да, пак бине за България, да се повтаряме. Защото аз много добре знам болката каква е. 2 години живях аз в Белгия, баща ми живе 20 години в Украина. Знах кой човек да страда и да... такива сълзи съм ревал, крокодилски, за семейството си. Както ще да е. Ама сега съм си в България и друго да кажа, не съм революционер, не съм патриот, не правя никаква революция, никакъв патриотизъм. Просто съм българин, изказвам се мнението и си казвам истината, хора. Щял съм да оцеля в близкото. Ще оцеля, брат. Аз 37 години съм оцелял, че няма да оцеля още. От 25 години се помня, 30 съм в преход. Прихождаме, не знам какво прихождаме. Като че ли ще воюваме някъде. Както ще ли? Ще се оправи нашата държава. Ама трябват хора на държавата, а не хората да бягат навън. Тука. Революция, като ще правите тук в България, а не от други държави, да не споменавам. Пак ще влизаме в някакви работи. Живи и здрави бъдете всички, съумявайте, изкарвайте парички за семейството си, оправите се и хора. Тук в България, той, който го правите навън, не може да стане. Няма как да стане. Тук живота е мишарски. Няма QC пица, няма Ауди така, няма Мерцедеси тук. Ние живеем бедно, един човечец. Бяла черпа. Какво да правиш? Беднотия майка. Живи и здрави бъдете и благословени, да знаете. Другото е само си дойде. Не всичко е пари.